Здравейте хора, аз съм доктор Хес доктора, сега ще играем Clash of Clans. Направих нов канал, предишният ми беше Ржокер БГ, който беше много, много тъп, имах 10, имах 10 клипа и 3 абоната. Така, какво ще правим тук? Пак имам 29 купи, да. Артур Таларът ми е станал левел 5. Ще го правя левел 6. Всичките ще ги правя левел 6. Но не и сега, защото сега ще правим... Само защитата ще обработваме и там хола. Защото доста купи вече ми смъкнаха и от което вече ми писна. Правим си атака за игра. Колко купи? 3 купи трябва да спечелим. Добре. Чакайте. Това ми беше предишната атака. Тази правим я. Имам само 41 джема. Това са 8 часа. И събирам, за да се... Всъщност това ще спра да се прави, за да имам джемове. За да си... Защото не ми се чака, право искам да си купувам нещата. Така, това няма джемове. Ще отидем после в другия профил, който съм много слаб. Така. 45 джема, окей. Така, сега друго има ли за правене? Камъните не ги махам, защото не искам да харча пари. Така. Окей, 50 джема. Ще отидем в другия профил там да поработим. И тук ако даде джемове, ще съм много благодарен. Благодарен съм. Само един. Да, върху, което не е много хубаво. Така, взимам това и домахам. Бях чистил базата и е хубавото, че са натрупали още работа за чистене и да не да ми дадат джемове. Почта с неф не съм бил. 6 джема с 6 джема. Така. Ще ми даде джемове. Така, това ще го направим. Вижте тази... Тази де спи на дървото, докато този го маха. Това е вакти нещото яко. О, 66 джема. Това идва на много добре. Добре. Джема. Кое да махна това? А не, това са 20 крези. Ще махна него дърво. Извинете ми, ще махна това дърво. Е, 71 джема, поне с 22 джема по-надолу. Не като преди с... колко с 50 и колко с джема. Сега се дигнах с 31 джема. Добре, колко с 30, да, с 30. Това да имах, да, това ме е 30. What? Не, забирам за тези, о, да, 7. Вече с... Колко 21 джема по-надолу. Чакаме си войната, за да атакнем някого. Пиши ми си на интернет, но имам. Добре, я да видим колко ни остават.
Ваша някъде към 10 минути, което не се чака. Арчер, таварите са на какво имам още? Е, винаги то се еликсир. Но малко еликсир имам. Ето, дори и още остана. Защо? Защо? Аз искам пари. О, 7 и 8. Това ще ми стане. Хое. Да, играем за сега тук. Но знам, пак ще загубя, но... Но е тъпо да стоя няколко минути без да правя нищо и само да говоря. Ще е тъпо. Само тук ще играем. Чакайте само къде, откъде и как да започнем. Ще започнем ело тук. И да видя, ще го стреля. Да, ще го стреля. Мръсен кенон. Окей, окей. Сега ще вземем танко, но искам да взема танкова. Йес. Йес. Колко ми... Само 25. Защо? Той пак ме е взял колко 4 купи. Атаката ни не е все още готова. Че да гледаме тук как не е счупил днеска, защото се една изкуп съм загубил, което вече ми писва. Тея балони джанзи много ма нервят. А така, купите ги те смръсници. А така, ха-ха-ха. Сега откъде ще ме атакнат? Чакайте да забързам. Добре. Ето ком е рецепт. Сигур... Тези кога ми ги счупиха? И хора, само като свърша атаката, клипа не смятам да е много дълъг. Или просто няма да чакам за атаката. Ще има продължение. Това беше от мен. Аз съм доктор Хес Доктор.